Аз съм Йоси Мастер и днес играем Need for Speed. Полицията в момента ни гони, за да ни залови, но ние трябва да избягаме. И като избягаме и ни вече търсят, печелиме играта. Ще спечелим хора, но полицията все още зад мене. Добре, това беше на косъм. Щех да се ударил. Ето, полиция още. Мале. Полицията ме гони. Ето още една полиция, хора. Но това ми не прави впечатление, защото с нашото турбо ето ударихме си, хора, но това не пречи. Сега ще влезем от тунела, но вече две полиции ни гонят в тунела. Полицията изостава малко. Така. И време е да победим, сигурно. Да, и ето още полиции, мале. Трябва да избягам от полицията, хора. Трябва да избягам. Те полиции няма ли да свършат, бе? Мила. Добре. Правяваме се направо. И вече тук не трябва да има полиции. Ще разберем. Да, и ето, победихме, хора. Забихте се. И дано ви е харесало, абонирайте се на мене и ще се видим. Чао, чао!